Добро утро, скъпи зрители! Вие сте със Семейно време с мен, мама Йоко. Ето какво сме ви подготвили за днес. Днес предаването ще видите. Въпроси в парка. Въображението на децата. Втора част. За травмите след раждането и как да ги преодолеем. Разговор с акушерката Деси Костова. Наука за здраве. За състоянието диабет 2. Интервю с ендокринолога доктор Бойка Костова. Мама и татко питат, а фамилният терапевт Неви Буджукова отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. Днес при мен в студиото е Деси Костова, която е онлайн акушерка. Тя помага на жените да заченат успешно и да имат една красива и лека бременност. Мисията ѝ е да помогне на 1000 българки по света да се огледат в очите на своята първа рожба. Деси е и експерт по хомеопатична детокс терапия. Майка е на 3 деца и автор на книгата «Клетъчно хранене по време на бременност». Здравейте, Деси, как сте? Здравейте, добре съм и още по-добре ще се чувствам тук в вашето студио и благодаря много за поканата. Много ми стана интересно хомеопатична детокс терапия. Разкажете ми малко за това какво представлява тази терапия и за кого е предназначена. Методът хомеопатична детокс терапия всъщност е въведен от холандският хомеопат Тони Ансен. В България беше представен и поканен, за да обучи специалисти от доктор Петър Найденов, който е и мой учител и ментор. Към момента около 30 човека директно от самия основател на хомеопатичната детокс терапия сме обучени в България. И какво представлява самият метод? Той се появява като една естествена нужда за съвременния човек, който ежедневно употребява всякакви медикаменти, обезболяващи, противовъзпалителни, за болки и така нататък. И всъщност Тони Ансен, разглеждайки историята на хомеопатията и сравнявайки я с ежедневието на съвременния човек, прозира тази нужда от допълването чрез този метод. Какво представлява всъщността си той? Изработват се хомеопатични детоксикационни курсове на употребявани в миналото алопатични медикаменти. Човек може да детоксикира от тялото си предишен прием на антибиотици, на хормони, на инвитро, примерно, ако жената по този начин си е помогнала, за да има своята рожба, на най-различни медикаменти, които абсолютно тежки на тежки метали, на амалгама, на упойки, изобщо цялата гама от средства, чрез които съвременната медицина много ни помага и ние благодарим на съвременните достижения на медицината, че имаме тези средства, за да въздействаме върху човешкият организъм, но за да рестартираме и да възвърнем първоначалния ресурс на здравето, имаме нужда и от това умение да ги детоксикираме тези средства, които пък са помогнали в правилния момент. Това звучи наистина много-много интересно.